Добре сте ми дошли на моя канал Мари Таро. Днес съм решила с оракула магията на сърцата да погледна в душата на вашият любим човек. Да видим неговите мисли, неговите чувства, неговите намерения и как ще се развият вашите отношения в близко бъдеще. Хайде, да започваме! Първият въпрос, който зададох е: в каква енергия се намира в момента човека, за когото си мислите. Мили мои, намираме го в доста неприятна позиция този човек. За някой от вас ще важи, че той ви е изневерил, постъпил е некоректно с вас, съответно прекалява и с алкохола или с други субстанции и вие сте решили да му отдадете гръб, да го напуснете, защото вече сте се уморили да слушате лъжите му, да слушате празните му приказки и той буквално ни изтрезнява. Буквално постоянно е под някаква зависимост. На вас ви е писнало и вие вече искате ново начало, ново бъдеще, различен живот. Дори да ви умолява, дори да се кланя пред вас до земята. Толкова много сте се разочаровали от този човек, че просто и секунда вече не искате да го виждате и секунда не искате повече да му повярвате. А сега да разгледаме неговите осъзнати мисли. Той излиза в енергията на млад и неопитен мъж. Излиза в енергията на човек, който все още позволява да му се месят. Значи той позволява дали роднини, дали майка му, дали някой друг влиятелен човек да му се меси в отношенията, да му се меси в делата. И също така е готов на всякакви манипулации спрямо вас, само и само да ви задържи в живота си. Но той също е манипулиран. И той е манипулиран или от майка си, или от друг негов роднина, но някой оказва наистина и върху него голямо влияние. Но той самия също е голям манипулатор и също спрямо вас е готов на всякакви стойки, фасони, така да се изразя, за да може да ви спечели доверието отново, за да може да се върти край вас, доколкото може повече. Въпреки че видяхме, че този човек много ви е разочаровал, все пак реших да погледна какви са неговите чувства към вас. Той в началото е бил много щастлив с вас. И сега, когато ви загубва, сега, когато е постъпил нечестно с вас и е прекалил с манипулациите, с лъжите, с зависимостите си дава сметка какво е изтървал. Дава си сметка колко хубаво му е било с вас, дава си сметка какво щастие е изпитвал и как хубаво се е чувствал покрай вас. И вижда какви грешки е направил. Дори съжалява, защото вижда, че вие може дори да не останете и сами. Вие даже вече може да имате нови ухажори. И буквално разбира, че е сбъркал, разбира, че е сгрешил и че ви е изтървал. Буквално ви е изтървал. Но колкото и да съжалява, всичките тези манипулации, всичките тези зависимости, които видяхме в по-предните карти, то се вижда, че той сам си е виновен за положението, в което е в момента и вие няма цял живот да го чакате. Вие трябва да търсите щастието си и да намерите партньор, който заслужавате, така че колкото и да съжалява, вината си е само негова, да се сърди сам на себе си. Със следващия въпрос искам да разгледам какви са неговите намерения. Какви са неговите намерения? Определено се е засилил към вас с бясна скорост. Наумил си е отново да ви спечели, отново да ви върне в живота си и буквално дори да е пътувал, дори да е бил далеч от вас, е тръгнал към вас, за да може пак да се опита да ви спечели и да се опита да си ви върне. Но, има едно голямо но. Това е капан. Капан е, мили мои, и бъдете много внимателни, бъдете много нащрек, защото той не се е променил, той не е осъзнал грешките си и същевременно иска да ви обвърже отново, иска да върне това, което е било, но пак по-старому. Пак да ви манипулира, пак да ви лъже, пак да ви устройва капани. Не, мили мои.
Дайте си ясна сметка, че този човек, докато не работи върху себе си, докато не промени лошите си навици и докато не се изчисти от манипулацията на роднините си, той не е достоен за вас и за връзка с вас. Така че бъдете на щрек. Ще ви потърси, ще ви се обади, но това е капан. Как ще се развият вашите отношения близките 3-4 месеца? Маскарадът си остава, мили мои. Той няма да свали маската си, ще продължава да ви лъже, ще продължава да ви заблуждава, ще продължава да се опитва да ви доказва, че се е променил и че е готов и че е сериозен, но това е маска. Това е лъжа. Това е лъжа. За едни от вас картите ви съветват да потърсите подкрепа на близък за вас човек, баща, роднина, човек, който му вярвате, на когото имате доверие и може да споделите, да потърсите подкрепата на семейството си в тази ситуация, за да може да преодолеете този труден за вас момент. Другото, което ви казват картите, е, че този човек ви лъжи, защото той има семейство, той е семейен, но същевременно продължава да търси от вас любов, внимание, разбирателство, без да е скъсал със семейството си. Тоест, тук пак може да сме свидетели на един любовен триъгълник. Но това е. Маскарада си продължава, така че вие бъдете много внимателни. Другия вариант, който може да се проиграе, ако този човек се умеете вече да приключите и наистина да му дадете гръб, на вас ви очаква ново светло бъдеще, в което може да срещнете партньор, в който наистина да създадете едно стабилно и здраво семейство. Това също е вариант. В зависимост от това вие в каква ситуацията се намирате, различни са и вариантите. Какви действия да предприемете вие спрямо него за вашето добро? Как да постъпите вие, за да се развият по възможно най-добрия начин нещата за вас? Вие сте млади, вие сте умни, вие сте красиви, вие сте талантливи. Вие сте жена, която знае какво иска, знае как да го постигне, може да спокойно да планувате бъдещето си, спокойно даже да мечтаете за друг партньор. На него не му позволявайте повече да ви манипулира и да ви управлява. По-скоро вие сте тази, която трябва да стъпите здраво на врата му, да заявите какво искате, как го искате и да не му позволявате повече той да ви лъже, да ви мами и да се опитва да играе с вас. Не. Изберете си точна и ясна позиция. Какво искате, как го искате, как виждате бъдещето си, планувайте бъдещето си. И не позволявайте повече на този човек да се играе с вас. Не, мили мои. Зададох въпрос какъв ще бъде изходът за вас от тази ситуация и картите категорично казват, че вие останете или повярвате ли на този мъж отново. Тази тежка карма, която той носи със себе си, така ще ви върхлети. Това наистина е кармично партньорство помежду ви, което цели да ви научи, да ви даде своите уроци, но вие нямате бъдеще заедно. Останете ли заедно, ще бъде все по-трудно и по-трудно. Вие ще сте само заради деца, заради имоти или заради нещо друго с него. Много ще ви бъде трудно, защото той няма да бъде достоен да заеме позицията си като съпруг, баща и сама ще мъкнете кръста, както се вика. Сама ще мъкнете тежестта от това решение да останете с него, така че, мили мои, бъдете разумни, не допускайте този мъж повече да ви лъже, да ви манипулира и да остава в живота ви. Изтеглих съвет за вас, всички, които се разпознавате в тази ситуация. Какво ви съветват картите? На първо място ви казват да не тъгувате, да спрете да мислите за този мъж, не се отчаивайте, защото той не ви заслужава. Той е манипулатор, той е с вас само заради интересите, само заради облагите, които получава покрай вас. Потърсете помощ в роднините си, в близките си, уповавайте се на тях. Те ще ви помогнат много в този труден момент, защото ви имате едно здраво и стабилно семейство и те ще са до вас в тези трудни мигове. Но не дейте такова, мили мои. Той не заслужава нито една сълза, ваша сълза. Не заслужава нито една ваша болка. Той продължава да си остава манипулиран от неговите роднини, както видяхме, и няма да се промени. Но вие сте достойни за един по-добър живот и аз ви го пожелавам от сърце. Благодаря ви, че ме изгледахте до край. Бъдете щастливи. Аз съм убедена, че ще бъдете щастливи. Аз ви обичам. Обичайте се и вие. Благодаря ви.